Здравейте, уважаеми българи! Вие сте с мен, Николай Тончо, в студио Нитон. Отново сме заедно с Иван Тренев и темата на нашия разговор днес е залавянето на Васил Лески. Ванка, добре дошъл да отново. Благодаря за поканата. Как е заловен Васил Лески? Може би е добре да Почнем с писмата, които си ми казва, аз от теб знам с тези да. на Левски. Обясни и разкажи го подробно, защото има неща, които според мен и тук не се знаят и може би умишлено и не се прикрити. Умишлено се твърди, че Левски е укривал пари от някои така общественици, да го наречем, че е употребявал пари за свои нужди, въпреки че знаем едно от тефтерчетата му, какво е записал, как всяка една сутинка е записвал. Но аз бих искал да покажа върховния ръководител, политически военен, в част от едно писмо до Анастас Попхинов. Анастас Попхинов се обръща срещу Васил Лески. Това е 551 страница, 25.08.1872 година. 25 август, когато Анастас Попхинов застава срещу Васил Левски, заедно с Димитър Общи, това още преди обира в Раба и Левски предрича, че ако направят нещо без негово разрешение, глупаво, бандитски грабеж или нещо от сорта, то ще бъде фатално за всички. То става. Чакай, това е писмо писано 3... Четири месеца преди изваването. Няколко месеца преди изваването. Да, месец. е един месец да, да. и половина преди, един месец преди обира, който са решили да направят без разрешението на Левски. И на Поп Кръстю. Забележи двамата, които са против. Всички останали гласували за от а, частния комитет. Yeah, you, Атанас, Анастас Попхинов е брат на най-доверения човек на Левски в Букуреш и в Влашко, който се казва Данил Попов. Ще им покажем сега снимките и на двамата. Данил Попов а, застава също срещу Васил Левски за кратко, когато а, Левски обвинява а, Анастас в едно писмо и казва брат ти трябва да бъде очистен, защото той вече е негоден за работа. Въпреки, че му е брат, а, Левски не дели хората на брат-сестра, ако е предател срещу работата не, в името на човечеството и на България, той действа. Член 5 от, член от, от да И а, тогава Данил се а, Данил застава срещу Левски за кратко, но по-късно брат му Анастас предава и брат си в съда. И тогава Данил, след освобождението със сълзи, казва, Левски беше най-добрият най ни българин. Ето какво пише Левски. А, до... Само за. Ще цитирам накратко, който да. искаше, чете цялото писмо. Длъжност ми е да те попитам. Прочел ли си устава, който е потвърден от висшегласието на всички местни комитети? Прочел ли си и окръжното писмо, в което заповядва Централния комитет, което съм ви изпратил от две недели напред? Байо, аз не те настъпвам по краката, но изпитвам по устава и извършвам според пълномощието си, като по-напред благоразумно изпитвам и вземам факти в ръцете си. Пък ти прави по твой кеф. Както казах по-горе, аз съм се посветил на отечеството си, още от 61 е първо лето, да му служа до смърт и да работя по народна воля. И ако това ти не видиш, защото си неверен, то децата и ще видят и ще помислят за тебе какво? Не, се не, не, няма, няма какво да кажа. Аз кази. съм се посветил на отечеството. Аз съм се посветил на отечеството си, още от се е първо лето, да му служа до Точка. смърт. Ето го, в момента на екрана върви, да се види да. ръкописа на Левски. Да му служа до смърт. И сега някои такива, които са неверници, които са българомразци, но те мразат и себе си. Тия, които са от български происход и работят срещу България, те мразят и себе си. А, те не зачитат това, което е написал Олески, че той до последно остава верен и твърдат какви ли не е лъжи. Нека да прочетем още едно писмо: да видим Демократа Василолевски, космополита, а, космогония Василовски, който а, показва, не е че не е мразил нито турците, нито евреите, нито никога. Е това е истинския българин. Той не мрази, независимо кой е срещу него. Той не мрази. Чите писмото. Целта ни в българско е братство с всеки го, без да гледаме на вяра и народност. Ръка си подаваме всеки му, който желая да, е, про... да пролива кръв с нас заедно за живот и свобода човешка. Това ви е известно, но тук думата ни е за нашите братя сърби, които така също изповядат свобода или смърт. Ето е време да покажат действително, че те сърбите са братя и на българите и така нататък, и така нататък. И той пише в устава, тук е момента да прочетем устава, който има възможност и желание, в книгата, ако си я поръча тук от издателството, ще прочете в устава на БРЦК, че казва «Ние не сме против вярата на турците и ние не сме против турския народ. Той също както нас е под османско иго. И ние сме за брасто всеки му, без да гледаме вяра и народност» същото, което пише в устава и тук до Каравелов го пише няколко месеца по-рано, но Каравелов така и не може да осъзнае тези изобщо визионерски промиси на Васил Левски, които за съжаление може би понеже той е бил идеалист за разлика от Каравелов по-късно му носят и неговата смърт поради предателство. Трябва а... да се жертва всичко. Да. Трябва да се жертва всичко. Па и с тебе си. А... 556. 556. Трябва да се жертва всичко. Трябва да го прочетеме, защото това е... Това е и себе си. <с>... Няма друго такова писмо в света. Защо, защо тези неща, които той казва, които ги пише, това са негови писма. Това е излезло от неговата ръка тези думи. Защо днеска са толкова актуални до такава степен, че даже не се възприемат реално? Това звучи като някаква фантазия. А те едно време са били. А, не може да се възприеме реално в момента от целия свят а, сега, защото особено сега говорим за последните 30-40 години. А, да не сме такива в момента, че а, това звучи като... Не само за българите. Говорим цялостно. Ако отидем в Америка, Англия, Русия, Китай... Абе, да кажи нещо срещу Америка. Я кажи нещо срещу Израел. Ние не можем качи да кажем. Кажи нещо срещу Русия не можем. Или срещу... Политиката е такава, да. Uh, те имат национална политика, която ние нямаме в момента. Това се казва yeah. uh, политика за uh, развитие на държавата за 100 години напред и те, такива са им политиките. 150-100-200 години. При нас е 5 дена. Не, не При... е мандат. 4 години. 4 години, назад. За а това, това днес българите, тъй като не са научени на тези ценности, това са българските ценности, които е заложил Лески. Това е най-важният период от нашата история, която ние трябва да учим. Произход на българите и възраждане. Това трябва да учим. Нищо повече. И ние ще бъдеме народ, който няма да бъде равен на нито един друг народ. Какъвто смятам, че сме все още. А, аз а, искам да прочита писмото. Прочитил то само себе, за себе си говори. Писмото от 29 януаря, нали? Да? Януаря 72. Ние насръчаваме всички членове и съучастници в народната ни свята работа да бъдат верни и постоянни във всяко отношение към целта, като вземат по-напред очи и речат по-добре честна смърт не жели, отколкото смърт безчестна. И наистина, който по постоянства до край, за него са неописуема радост, големите дарове на признателност, подчертава Лески, от българския народ. И ето сега е часът, в който може да спечелим всички. Аз, не като казва някой си, ами ако умра, то ние му казваме, че неговото име остава на всеки живо. Заслугата му ще предава на децата, унуци и проче. Следователно, ако спечели този свят дар, трябва по-напред да се жертва всичко, па и себе си. Чисто народният българин, който е разбрал и вижда мъките и неволите на милия ни народ, който усетил вече в сърцето си всеки дневните и кървави сълзи на нашите обезчестени майки, брати и сестри и така нататък. И отново, тук ще цитирам Лески, следователно да се спечели този свят дар, т.е. да остане в името и свободата на българите. Трябва по-напред да се жертва всичко па и себе си. Три точки, които остава лески. А... Разкажи как е заовен. Този, <сък> този, този. Ти си му го разказал много подробно. Аз за първи път от те го чух. Неща, няма ме. да разказваме прекалено подробно, защото а, а, така учим българите на, а, на една мързеливост. По-добре да се да работят двете полукълба и аз отново, <съща> не това наистина, го казвам с, а... А... с чисти чувства, а... прочетете книгата или ако не е моята книга, нашата книга, то има информация от други места. Стига да е истинска, <съща> защото информацията трудно се намира с тази дезинформация. Зависи кой по мрак е плаща. Да, точно така. <съща> Но. Два дни преди да бъде заловен Левски, Величка Хашнова, до която Левски ще напише едно писмо от 12 декември 1972 г. за което аз сега ще ви прочита след малко и ще ви разкажа, получава от Генко или Ганко, както са го наричали, Маринов, лисицата, член на Троянския комитет, куриер, едно писмо, че Левски ще дойде след два дни в Ловеч. Тя веднага е дотърчала в, а, при Каймакама, това е да кажем, областния управител, губернатора. Хайде, Конака пак да Конака. И казва, че Лески ще дойде. Тя умишлено не е казала името на Ганко Маринов, защото ако е заловен Ганко Маринов, по-късно ще бъде заловена и тя, или ако тя не е заловена, защото тя всъщност включва сделка с Каймакама да и бъде а, помилван, брати, както и Димитър Пъшков. От смъртна присъда, и като брати на Величка, участва в а, обира на Раба Конак, който довежда до залавянето на Лески и до унищожаването на помената комитети. Тя донася, като казва, че а, някакъв куриер е донесъл доклада и показва на Каймакама и казва, а, Лески ще дойде след два дни. Тогава вече цялата областна оправа се взима в ръце. Те и преди това, още около 10-15 дни по-рано са вкарали агентурата от всички страни, защото те са знаели, че Централния комитет на Васил Левски се намира, т.е. Централното правителство, ядката се намира в Ловеч, ама те не знаят къде е. Те не знаят къде е. Официалната османска ортодоксална власт не е знала къде и те са били много, много притеснени, че под носа им стават неща, които не могат да видят. Тогава Васил Левски вече е на път за Ловеч, но преди това Васил Левски получава една тревожна новина, която той не може да спи буквално от нея, а именно три писма, едно след друго, написани в портата, малко по-рано, вкарани уж в портата на Величка Хашнова от името на Васил Левски. Подпис Аслан Дервиш оглу което е неговото, един от псевдонимите му. Левски е много притеснен и спраща на 11 декември, ако не се лъжа, отец Давид, поп Давид, който му е бил агент, да разбере какво се случва в... Ловеч. Разбира, че полицията е изключителна, разузнаване, османски агенти. Казва му, не да ходиш, въпреки това той а, а, пристига. На следващия ден ли той пише писмото на 12 На 12-ти пише, на 14-ти тя получава. Където той пише, че знае, че е предаден. Знае, че е предаден. Още на 12 декември тя получава на 14-ти писмото, но той изчаква, разбира се, тя да получи писмото. Да да види това е какво? две седмици горе-долу. Ами видео изключителен. Пак казвам тайната полиция на Васил Лески, по която се учат ЦРУ, КГБ и всички останали разузнавания. Няма такъв 19 век Васил Иванов Кунчев. Левски. Не случайно наречен Левски. Пише писмото. Писмото е изключително. Аз сега ще си позволя да го прочета. Защо пише това писмо? Това писмо всъщност... А, а, с него можем да докажем, че Левски е предаден и без никакви други документи. Обаче а, това е благодарение на това, че в едно читалище по-късно са предадени тези документи от а, а, сподвижници на Левски и са намерени от историците, но това става вече 20-те години на миналия век. А, това е а, всъщност не оригиналното писмо на Левски, а, а чернова на Левски. Оригиналното писмо е унищожено от Величка, за да не се знае. Както е унищожени са тия три фалшиви писма, заради които всъщност Величка прави тази инсинуация, а именно тя създава тия три писма, за да може да компрометира Левски и казва на Левски, пишейки му на него, че представяйки се някакъв мъж за нея, той искал тя да отиде в лозето си, където работила и там да постави тия писма. И там да си уредат сметките. Левски, когато получава тия писма в оригинал, веднага разбира, че това не са те, не са негови, естествено, той е знал, че не са негови. И разбира и, че няма нищо общо с цялата работа и поп Кръстю. Той пише едно писмо от 12 декември, с което се става ясно вече, че вече да в 150 години по-късно на нас и става ясно, че Величка се е изплашила и тя е действала максимално бързо. Пророкувам целта каква е от 12 декември 1982 година. Пророкувам... Па, да кажем, това е две седмици през излаването. Пророкувам целта каква е била и по вишегласие ли сте го направили? или сам някой и кой е, ако на това се отричате и всеки каже от вас, тук вас е написано с главна буква и след малко ще кажа защо, не знам, а, то аз знам и ще ви покажа да го видите кой е. За следствието на тия подхвърлени писма оставам да говоря, докато вида, ще ли изповяда сам оня, който ги е мушкал в портата из... изрязката, това е отворчето. И като какво си е мислил с това па тогава? По тия писма страхувам се да дода в градът ви. В тях тълкувам предателство истинно и предателство без да ще от страх, но вижте какво ще ви забележа веднъж за всякога. И веднъж и сто пъти излизам от длъжността си. Пък защо исках да дода за това колко писма, пари, вестници и всичко, каквото има оставено във вас, само с главни букви е това вас. И у председателя тайни работи да се принесат от Николча, т.е. нещата, които са при Величка и брат и който е заловен, да се принесат при Николча Сирков, който всъщност е единствения доверен на Резки. Продължава. У председателя има принесени от други комитети пари. По-напред ги исках, а той ми писа, че ги употребил за ден-два в своя работа. Той не е ли чел уставът на комитетската пара? Минутата се не знае, кога ще се поиска. Сега, както казах, пари, писма и проче, да се занесат у Николчови и всичко от днес нататък, кой какво има с мен, у Николча да оставя и оттам ще и получава за по-нататък, не трябва да го питате. Отде де приема и аз де е, приема, т.е. приема и заде ще изпраща. Мои неща, ако додат до вас от нейде, да няма да ги разваляте като писма и проче. Не дейте ги бави, а в същото време не му предавайте. Какво да ви права, като сами си показахте неспособни при другите, които вчера се, а, а, вчера се захванали? Днешната случка ви са предсказвала сто пъти, че може да бъде. Тоест, това, което се случи с тях, че са заловени, нейният брат, той казва, че сами са видовни, тъй като не са спазили правилата и обират хазната без разрешението на лески. И после ги хващат. Срещу което изповядахте, че ще постановявате. Ще, че ще постоянствате. Де ви е постоянството? И за това сами не сте ли ви причината да страдат и други хора, както ви казах, пред Димитър Общи, пред очите му. Какво той не е за своята глава да се отрежат на работа? Нали това е на старобългарски. Той иска да каже, че. И от тук какво да направя, като от вашата кожа цървули не стават? А, това е, разбира се, накратко писмото. Всеки ще го допрочете. това писмо, Левски, а, той засвидетелства цялата а, истина, това, което се е случило, това, което той знае, от това, което той се притеснява, че вече а, комитетът е. А, а, разкрит частично, заловени са немалко хора, пароли, писма, документи и обвинява Величка за това, че тя, а, а, пусната от Каймакама, за разлика от Поп Кръстю, който а, е бил с нея в дома на Поп Кръстю, тогава такав, такав е бил закона, обвиняемия от дадения регион е в, в дома на Попа. Поп Кръстю е пребит и смазан след залавянето на Раба Конак забивали са му в пръстите пирони на краката, той не е изказал нищо. Той не е изказал нищо. До края. Това го свидетелства и на Матей Проображенски Миткалото, който е дясната ръка на апостола и казва, че Матей, аз не съм казал нищо. Нищо. Нищо и нищо. А... Той е пуснат и всеки ден е трябвало да отива до конака, да се разписва, че е под гаранция. Величка тогава получава някаква приумица и се е помислила, че той е ходил да донася и се е изплашила, че Брати ще бъде а, елиминиран. И тъй като Величка е мразила Поп Кръстю, както Брати е мразил Поп Кръстю, тъй като стария Поп Лукан, който е бил шеф на Енорията тогава, председател, тъй също така а, свещенослужител и доста по-възрастен, има ли му зъб на Поп Кръстю, тъй като Поп Кръстю е човек, който е излезнал извън догматизма на християнството, по този начин, по който се е проповядал тогава, бил е изключително чист, духовен в пълния смисъл на думата, за разлика от поп Лукан, който, когато имало погребение, сватба или кръщене, той е нареждал да се носят дарове, храни, ядене, да се остава в църквата. Абе, нещо страшно. И поп Кръстю, който при в последствие за по-малко -по от една година цялата енория на поп Лукан се е преместила в поп Кръстови. И хората идвали при него, защото той отворил частно училище. Отворил училище по пеене, по философия, всички е, съвремени е, съждения демократични, той ги е, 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 е проповядвал и ги е образовал и е казал, вие не трябва да ядете повече, отколкото трябва да яде един човек. Вие не трябва да харчите пари а, за погребение, коледни празници и така нататък. Това е грехота, защото има хора, които нямат какво да ядат. И така, парите, които получавал от берекетите, както се казва, а, погребения или кръщенета, на поп-лукан свършват. И отмъщавайки си величка, нарежда тези фалшиви писма, чрез нейния по-малък брат, да бъдат написани от неговата ръка. Хвърля ги уж в пощата си, нарежда една връжда, уж, между другото, между Поп Кръстю и Левски. Левски веднага разбира, че Поп Кръстю няма вина. Поп Кръстю прави опит, като казва, чрез куриер Левски, не идвай, ти си предаден вече. Пак казвам, тук се среща Левски с Яким Шишков, неговия доверен човек. Uh, който на малка коледа му казва предаден си Василе, бягай. Левски uh, казва знам, но аз трябва да взема комитета, uh, архива на комитета и да отида в uh, Букурещ, за да се разправям лично с Любен Каравел. През това време Любен Каравел вече е избягал, когато хващат Левски. Предал е документацията на uh, БРЦК. Уж случайно жена му я оставила в Консулството на сърбите. Сърбите я продават на турците срещу свобода. Тоест, те извоюват една автономна свобода, в която кралството на сърбите започва да живее и да управлява по своему. Левски вече е заловен. Как е заловен, след малко ще кажа. И тези документи от Каравелов се използват срещу Левски. Този Каравелов, в който няколко пъти предава България. Първо предава България, когато създава Зайчарското въстание 67 година, когато Раковски е болен и Раковски пише срещу Каравелов как е могъл да, да манипулира, да вземе печата на БРЦК. Устава на, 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 на Раковски Каравелов го взима и просто го преписва, както и печата. И сключва сделка с сърбите и турците и 100 души въстанници да се борят на страната на сърбите уж с турците. Сърбите сключват сделка за ненападение и турците ги избиват в гръб цялата българска чета. Тогава знамето бяло-зелено-червено на четата е наречено Кучешки парцал. Любен Каравелов е обвинен от сърбите, но веднага по свидетелство на граф Игнатиев се пише един донос да бъде изтеглен с парична награда. Любен Каравелов веднага отива в Австрия и после веднага в Влашко, в Влашко, да, Букурещ. Това нещо се укрива от историците. По същия начин Каравелов се укрива, че два пъти вика в вестника си Левски да си уредат сметките. Левски пише, че ще повярва най-накрая на слуховете, че Каравелов иска да го предаде и че ако не спре, ще го очисти. Това са му думите. Левски, Каравелов пише до Левски малко преди да бъде заловен. Лятото казва, Василе, давай. Брате Василе, дякове. Брате, брате, той му вика брате. Да вдигаме сега възстанието. Отново иска възстание в момент, в който а, българите не са готови. Левски е против. Въпреки, че е против, той насърчава и дава знак давайте на Димитър Общи. Димитър Общи с помощта на Каравелов и на Станио Хаджи Станчев Врабевски, един богат българин, отиват, обират Раба Корашката почта, предават всичко. След това за да спаси братята си Величка и баща си Поп Лукан, прави тия три фалшиви писма, за да може да направи връжда между Левски и Поп Кръстю. Заради тия писма и архива Левски идва в Ловеч. Идвайки в Ловеч, всички агенти, които са били пуснати на чело с Пано Бонжора, за който сме говорили, който прави първия бардак в България с част от парите на заловения Левски, изпредателството, заедно с Стоянко и Умджията, с а, добри крачмаря, в който са се помещавали много комитетски дейци, а, за който по-късно Каравел ще пише във вестника си. Али Чоуш и Величка Хашнова Левски е хванат, като Величка получава, пак повтарям писмото, а, два дни преди Левски да е хванат от а, Ганко Маринов Лисицата. Това се научава от а, а, Дочо Дулев, който го научава по-късно от а, един учител в а, Ловеч, а, който а, е получил информацията от а, поп Георги Антипов. Поп Георги Антипов е отровен, когато 25-та година а, Даниил Кацев Бурски, братовчет а, и роднина на Левски, а, написал а, първи истината за предателството на Левски. Тая книжка не се изучава и до днес. За първи път нормализирахме книгата, като сложихме нови данни, плюс истината, която той е открил с тази анкета за предателство тук в тази книга. И Дочо Дулев, а, срещайки се с поп Георги Антипов, Георги Антипов казва, аз изповядах предателката, която е жена. Нали? Последната предателка. Това са куп предателства. Последната предателка, но след смъртта ми ще се разбере коя е. А, дочо Дулев, а, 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 Васил Данил Кацев, а, заминава обратно за Карлово, за София, обикаля за да търси още информация. Връщайки се през пролета, за да вземе дневника на Георгия Антипов, случайно той е бил отровен, а дневника изчезва. Въпреки, че е изчезнал дневника, той се среща с двете заптиета, които са заловили Левски, среща се с Димитър Пъшков, който вече е бил много възрастен и е злословил срещу поп Кръстю. И разбира истината, притискайки Димитър Пъшков до стената и казвайки, че знае цялата истина от живи наседници, че Величка е а, предателка. Той се среща, Данил Кацев-Бурски, с а, мъжът на малката сестра на Величка Хашнова, който се казва Петър Маринов. Петър Маринов след освобождението, заедно с малката Яна, която е сестра на предателката на Левски, започва да проговаря в Ловеч и в околята, че знае какво е направил Марин Поп Луканов и че не одобрява това, което той прави като кмет в момента, че той мародерства с българските пари, че Поп Кръстю не е предателя на Левски. И тогава Петър Маринов е поставен в една дилема да избяга ли или да бъде убит. Петър Маринов и малката Яна избягват на гара Ветово, защото Марин Пополканов застава с пушката и казва ще ви убия и двамата, независимо, че ти си ми сестра, защото вие казвате неща, които нали, не са а, в момента, а той е бил силен на деня. Петър Маринов избягал и доживял още 10 години, в които а, той официално е бил мъртъв, неофициално е бил мъртъв, официално пен, заплатат пенсията му, той имал пенсия, му се а, а, превеждала на роднините му, т.е. на Марин Поп Луканов. А, той умира пак в някакви неизвестни обстоятелства, днес го и по-късно на гара Ветово, където а, нали, Данил Кацев Бурски успява да говори с неговия работодател, с а, Яна и разбира от нея и от а, други хора, че а, Величка всъщност е предала как става това нещо, в Конака вече, в Къкринското ханче, когато Левски вече е влезнал а, и рискува като влиза в ханчето. Седем ханчета, нито едно от тия седемте ханчета не е претърсено, само в Къкринското влизат. Сега веднага ще кажем как е предаден. Когато Левски влиза, там е имал един човек, който е гледал в тренчено към вратата, отделен от всички. Веднага скача до Левски и казва ти кой си? Кой си ти? Защо, защо си тук? А, uh, ханджията Христо Цонев се е изплашил, uh, което е така странно даже, защото е трябвало да бъде подготвен и казал това е наш, наш приятел Христо Иванов братовчет. Христо Иванов обаче е тайната полиция на Васил Левски той също е от Ловеч, а този селянин не познавал Христо Иванов големия, а, казал му, аз а, познавам Христо, ти не си Христо, ти не си Христо, ти си по-висок от него, ти си рус, ти си по-млад от него. Тогава а, Васил Левски е излезнал в другата стая и през двора уже да гледа звездите. Наглия селянин, така да го наречем, а, а, продължил да, да говори с Левски и да го дърпа най-накрая успели да го изгонат. Когато са го изгонили, той е отишъл и е докладвал а, на Али Чауш. От там нататък се докладва в Конака. Конака извикват Величка. Величка казва той трябва да е. От там конна полиция от 15 души а, а, екип. Към 3,5 сутринта се чука на вратата, ще цитираме и ханджи, ханджи, отвори от... на 27, 3,5 сутринта, 26 срещу 27, 3,5 сутринта на 27 а, в Къкрина, ханджи, ханджи, на български го казвам, отвори, умряхме от студ, караме добитък от плевен, много истинахме отворени да се огреем, нали, чукат в вратата. А... След това се казва на турски Ач капу ханджи, отвори вратата Ханджио. Николчо се е сепнал тогава, погледнал е през ключалката, разбрал е, че това са двете заптиета, които са го... Те са били здрави, нали? Пак казвам, българи мухамедани са това, не са турци. Са ги спрели на нощния страж а, около Пази мост. Това е така наречената КПП а, за, за Къкрина. Uh, той тича при Левски. Тук е момента да кажа, че това, което uh, те казват отвори, умряхме от студ, караме добитък от плевен, не е случайно. Това показва, че uh, те го казват, uh, а те не са карали никакъв добитък. Това е османската полиция uh, на ловеч, която е охранявала uh, ловеч. Uh, те го казват, защото те вече са знаели, че Левски е там. Ако те не бяха знаели, че Левски е там, нямаше да казват това, а ще да чукат и да кажат отвори, отвори или нещо друго. А, Левски е бил само по веднага се препашва, подрежда леглото, не е успял да се да си завърже потура, в устата си е сложил кама, е хап... За е захапал е кама, а двата, нали... В двете си ръце револвера на Христо Цонев и неговия револвер отива отзад на двора. А... Извинявам, а това е... А... Всеки път си го престам. А... Когато той е... Понеже това е такава гавра сега и Част от а, историците това го говорят срещу... срещу нас и срещу Левски, защото той а, е заловен наистина много лошо и а, няма как да не се разчувствам тук. Той е преценил, че вратата на плета е затворена, обаче се оказва, че Uh, зад вратата са го uh, чакали още двама заптиета и още трима на плета отзад клекнали с пушка. Uh, скачайки, той е преценил, че трябва да скочи, завързва се по тура и той пада. Падайки, uh, той стреля на... Uh, просто така стреля, за да uh, може да ги uh, изплаши и е видял как двамата скачат върху него. Той е успял да, да си uh, останал е погащи буквално. А, превърта се на кълбо и с камата започва ръкопашен бой. И тогава единя извикал, дръжте го. А, Левски улучва едното заптие, другото го е на промушил го е с камата. Продължил е боя между тримата четримата и тогава се изсипват всичките турци и стрелят. Може би те са внимавали а, да не убият някои от своите... Те не са турци, пак казвам, част от тях са били с а, българи мухамедани. А, стреляли са а, и улучват лески в ухото тук. Куршума а, доста сериозно е улучил а, нали, тук е слепоочието. А, а пък един от османлиите му отрязва ухото. След като Левски е улучен, отрязано му е ухото, а, с прикладите му разбиват главата и той е зашеметен. След това му връзват ръцете отзад, обуват му гащите, той е бил окървавен. Много претърсват легото му, пещ, пещ, печката, дали нещо не е а, укрито там. И залавят братя, братя Ганеви залагват, това са в съседство също съседи, а, които а, нямат нищо общо с нещата, но защо ги залавят, ако те не са а, знаели нещо, самите, самата османска полиция, т.е. те са знаели за това че това е Васиолевски. Веднага след като залавят левски и хващат им Христо Цомиев Латиница, който току що идва Ханджията, той не би следо да знае нищо. Ханджията и Никол Чуцятков, който е дясна ръка на Левски, са вкарани в една кола, както са ги наричали рейс. А Левски в другата и спират рейса по пътя за Ловеч. Uh, пребиват ги и двамата зверски и казват това ли е Левски, това ли е Левски. Ние знаем, че е Левски. Те казали до последно, че не е. Малко по-късно Николчо и Христо Цонев и двамата умират по-късно, може би от побоя. Uh, uh, веднага след като е заловен, uh, отивайки в Къкрина, uh, изнявам се в Ловеч, и Макама вади две снимки и казва този да ти е познат. Лески казвал, че това е а, а, не знае кой е. А, когато са заловили сутринта Лески около 6-7 часа, всички, които са преследвали Лески, всички богаташи, българи, турци и всякакви, а, нали, са отишли, защото са знаели, че е заловен башкомитът. Това се знае. Това е вече описано, тук и в книгата съм го описал. Когато е заловен, идва Яким Шишков, който заговорихме за него, за това, че фалшивата телег... че телеграмата, тя не е фалшива, разчетена на грешно, става въпрос за Яким Шишков. Яким идва и се помолва, виждайки Левски, той е бил съкрушен, на Каймакама да му донесе ядене. Донесе му една огромна табла, те проверили таблата да няма нещо. Нали, бъдни вечер, т.е. коледа, Стефанов ден, и на таблата пишело на, на код, че всички архиви ще бъдат унищожени, да не се притеснява. И това и прави Яким Шишков. Отива, изима архивите и ги унищожава, за да не е хванат Левски. Коня на Левски остава безпризорен, по-късно е хванат, отново е върнат и Мария Сиркова и Николчо успяват да от. от копчаят, да откъснат от Самара архива и така се е запазил този архив, който до днес имаме, и тефтерчето, и а, изправене на съд, предадене от почти всичките тия бандити, които а, са внедрени в а, а, комитета, а, м, чрез на първо място Димитър Общи, а Единствено, то не Крайчов не го предава, той до края остава с него верен. Левски не казва нищо за Поп Кръсти, Ако Поп Кръстио беше предател, той щеше да знае щеше да го изкаже. Поема цялата вина върху себе си. Иванчо Хаджи Пенчович, член на комитета, държавен глава, премиер, заместник премьер на Османската империя с така по-модерно му да го кажем. Не е посмял даже да гледа Левски в очите, търперел е абсолютно безапелационно подписва присъдата. На Лески са му забили даже тук в ръцете пирони, за да изкаже. Така че който говори, че Левски е писал предсмъртно писмо, това са лъжи абсолютно. Непрекъсто имал температура, не е ял нищо един месец, защото на главата му е била а, с а, а, гнойна рана. А, Предлагат му няколко пъти с а, големи почести османските а, така, генерали да приеме мишуманството, да признае, че а, признае Османската империя и не само, че ще го поживят, но а, ще го оставят жив, но и ще го направят голям а, а, водач някъде в а, империята а, той отказва а, и така се подписва присъдата. Иван Чухаджи Пенчович след освобождението, когато паметника на Левски се е построил, казва една реч пред Стоян Зимов, го пита Ти не се ли досети, че ще стане млад българин? Млад Челевски ще стане на младите водач в новата България. И цинизма на Иван Чухаджи Пенчович стигнал до там, че той казал Ба! Ние го съдихме като най-големия престъпник, а то се оказал най-големия е ни син. Цинизъм и подхвърлил едни пари за паметника на Левски там. А, даже мисля, че точно 30 жълтици е дал, колкото <laughs> Себърника, ако не се лъжат. Някъде бях чел това. <clears throat> а, Всъщност той става инициатор за паметника? Той става един от инициаторите, Гузната съвест. А, Баба Атанаса Стринска във Вестник на Вестниците, 1937 година. Това е писмото, нали? Това е спомен. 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 Да. Баба Атанаса Стринска била е на 18 години, когато го обесват. Ще се помъча да го прочета. А, мома бях на 18 години по това време. На същото това място беше старата ни паянтова къща, от която виждахме всичко, па и близкия до нас ров окоп. Що беше по това време, <coughs> ни улесняваше, тъй като щом се изкачим по него, виждахме като надлан всичко, що ставаше наоколо. Още от, от, от вечер понеделника забомтяха удари на Брадва и оплашиха всичко живо в махалата, която ковяха и пристягаха а, бесилката. И зашетаха цигани и заптията около нея. От сам, от сам окопа на северния ъгъл на днешната държавна печатница, национална грея за чуждестранно изкуство, днес и на юг десетина крачки от сегашния паметник и за основа по дървения мост, що беше близо до бесилката, много свят. Предимно турци, аскери и цигани. Мостът е бил между паметника и художествения театър. На полето от към моста беше кондисал турски аскер и запалил огньове в изкопани дубки за огнища, върху които вряха казаните със ядене. При бесилото даваше някакви наредби. Дебелият, Руши баба, рушит баба, ключар на конак. От близката махала се трупаха цигани на рояк и някои радостно подскачаха. Там бяха и комшийките циганки пама, мика и землепа, прочути в махалата със своята разгулен живот. Настана нощ от черна като катран, тъмнеят залеп залепените с а, а, книги панджери. Само в мръсната пред нас циганска махала, тук там е горят огньове и на тумби около тях. А, пияни циганки дигат олелия и играят кючек на турски манафи. На турските манафи. Оплашени сме и никой не заспива. Утринта е вторник, пазарен ден и рано още в зори плъзнаха заптията и сокаците, затропаха по врати прозорци и с псовни караха ни да отидем при Бесилото и сир да чиним. С баща ми Георги Стрински, търговец на добитък и доставчик за войската, отидохме да гледаме отблизо обесването. Страшният рушит баба е навил на ръката си по, по рибарски въжето. От към конака и към черквата света София плъзва черен мравуняк от турци. Напред, напред върви злият прочут със своята жестокост. Лут Турчин дели Моразим. Въседнал бял кон на след него, заграден от стража върви Гологлав Башкомита Талевски. С а, вързани ръце, облечен с обикновени дрехи, късо палто и навуща на нозете. А, бодро вървеше апостолът и се приближаваше към бесилото и като стигна на 15-20 крачки от него и до прозореца, съжалявам, че го чета така, с железни решетки на турската военна фурна, а днешното северно крило на държавната печатница се спря и силно с ясен глас се провикна на турски. Рушит баба азърла сана генлен кочу кесесън или кесесън. Рушит баба, приготви се, идва овен да го закориш. Турчета цигани и циганки ми учат презят език въртят глави с а, стиснати умруци и му се заканват и някои повтарят Коч Гели и Коч Кесесен Кесесен Азърла Сана рушит Баба. Дебелият рушит Баба не дочака да се приближи Левски на 3-4 крачки от него отдалеч, като ласо ловко хвърли и надяна примката върху главата му. Преметна го бързо през напречната града Края на въжето, което двамата цигани Билал и Шаин задържаха и още трупът не бе увиснал от циганият Бекир и измъкна от Чебара. Това е кацата напълнена с вода и където е поставено надясно до бесилката Чебарника. Това е дървото с което е прекарано през ушите на кацата и служещо за по-удобно носене и удари Левски по рамото от към врата, врата, за да се затегне въжето, на което без много гърчене увисна трупът, а на гърдите му се вееше окачената бележка с присъдата. Циганките Мика, Пама и Зайнепа хвърлиха камъни по обесното тяло, което се залюля. Уважаеми съвременни Мика, Пама и Зайенепа, може би някои от вас има титли вече, може и някой да няма титли. Прете да хвърляте камъни по лески. Предавате отечеството си по този начин. Благодаря ви, че бяхте с нас. С мен Николай Томчев и Иван Тренев. В този до нови срещи.